السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Обещания Месия алейхиссалату вассалам, колкото е трудил за спазването за здравето и за тялото, да бъде готов винаги. И какво беше неговия навик? Разказвайки това, Хазрат Муслим Мауд разияллаху та'ала анху каза, че вие никога не винаги бяхте много трудолюбив и въпреки че вие искахте да останете сами от другите хора, но пак вие трудихте и много пъти така стана, че когато вие искахте да пътувате и пратихте своя кон със своя служеник и 25 или 26 километри вървейки пеша пристигнахте до селта си и понякога само пеша ходихте и много малко яздахте и това вече е вашия навик, че когато бяхте повече от 70 годишен, много болести имаха, но винаги излязохте за разходка и 4-5 км разходихте и понякога повече разходихте, въпреки че разказвайки за когато той беше стар, че преди сутринната молитва понякога той излизаше за разходка и това шосе, което е 5-6 мили и там имаше едно село, пристигаше до това шосе и там се молеше сутринната молитва. Това е пример особено за мисионерите, за които те да служат на джамата. Най-първо са мисионерите да спазват своето здраве и да са трудолюбиви, да правят гимнастика или да разхождат винаги. Ако не искат да излизат за разходка, няма време или са заети, да изкарват малко време за гимнастика. Някои мисионери
които са млади, техното тяло разказва, че те не правят гимнастика. Когато питаме, казва, че направиха гимнастика, сега изоставиха от няколко време. Колко големи работи нашите мисионери вършат и мубалигин вършат. Те да бъдат здрави, да се обърнат внимание към гимнастика и нашите университети за мисионерите, когато вършат учението, те отиват в Рава за малко време. Там те правят техните доктор Нури Сайб, който е специалист за сърцето. Той каза, че машалла те са много хубави мисионери, но много са такиви, които тежиха много повече. Те трябва да се обърнат внимание към това. Когато ще работят, тогава те не се обръщат внимание към това. Затова нашите мисионери и вакфи на зиндаги, които дадоха живота за Аллах, те трябва да започват да правят гимнастика и друго. В тези западните държави много има такава храна, която не дава здраве. Те също казват junk food, да пазят себе си от такава храна. Да мисля за това също. Ако са сами, те имат такава време, където са къщите за мисионерите, ако няма фамилия, че мисионери трябва да знае как да готви храна. И те трябва да се обърнат внимание за това. Това не е само не е съвет. Аз самия постоянно правя гимнастика на колело или на другите машини. До сега Бог ми дава възможността, но ние се нуждаем от здрави мисионери и вакфи на зиндаги, които дадоха живота за религията. Затова те да обръщат внимание, че да не правят така, да не правят гимнастика, че те да вършат своята работа с хубав начин. Един друга случка от обещания Масия алейхи салату вассалам. Аз Муслим Мауд разилата алан разказал. Има сега такива високо говорители има, чрез които ние нашия глас пристига до далеч. И много хора са такива, които не могат да говорят много високо, само до един начин могат да говорят. И мисионери понякога, когато те работят, когато проповядват, те трябва да помнят, че да имат практика да говорят високо. Понякога тези високоговорители няма, особено където държавите са бедни. В старо време нямаше начин как да пристига глас в събора. Много трудиха да пристига глас до края на събора и затова те имаха високо говориха. Обещания Масия алейхи салату вассалам обикновено по-ниско говореше, но когато имаше нужда, когато да проповядва за религията исляма на хората, как той говореше. Един пример от Муслим Мауд разилата алан така е разказал, че обещания Масия алейхи салату вассалам в Лахор, когато той стана да произнесе реч,
в този хол в Лахор, там имаше лекция, хората беше пълен и толкова хора бяха, че вратите отвориха и там вънка хората се събраха вънка също. В началото, както обикновено, неговия глас беше нисък и няколко хора казаха, но след това, когато той говорил, така изличаше, че от небето, че има глас от небето и всичките хора слушаха и гласът беше висок. То също беше от него. Понякога за религията трябва звук да е много висок. Зато онези хора, които вършат тази работа, те трябва да се обърнат внимание към това. Понякога някои хора казват, че ние постоянно не може да вършим добрини и много сме притеснени. Това е много добре за това, че човек да разгледа себе си. Че това състояние за добрината няма добрина или и както преди се молеше и вършеше добрини, сега защо няма? Това трябва да разгледа защо е така. Трябва да даде внимание да не така да бъде повече време и да лекува това. Това е много добре. Но понякога, когато така става, това не е грях, но това е то повече добрина и малка добрина. Между това има това състояние. Това идва и отива, това състояние. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, един човек дойде при него, един последовател. Той каза, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, аз съм мунафик. Когато сяда при вас, съм в добрините, но когато отивам далеч от вашия събор, имам друго състояние. Че добрината и чистото сърце, това не става, което беше преди при вас. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че това е един знак за вярващите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям наистина, който човек седеше при него и това действаше на хората и онези хора, които седаха при вас и те станаха, техните сърца пречистиха и те научиха религия. Те седаха да увелича Бог, да увеличава тяхното място до Бога и така те излизаха от него. Но онзи последовател, в неговото сърце имаше страх от Бога и преданността имаше, за това той мислеше това, че защо неговото добрина е по-малко, да не е това състояние да продължава и така да не стане той да излиза от религията. Той да не стане измамник, лицемер и когато той мисли и има това състояние, тогава човек и се моли и прави истагфар, иска прошка и иска да промени своето състояние. Муслим Мауд разияллаху та'ала анху, разказвайки тази тема, каза, че обещания Масих алейхи вассалам казал, че някои деца, здравето им обикновено, че те са добри, защото майките гледат. Ако малко болка има на детето, майка мисли, че не знае, че какво стана с него. И тя
внимание, дава внимание и с много внимание лекува. И така детето се пази от големия болест, но някои майки са такиви. Те тогава знаят за болестта на детето, когато той много болен става и няма лек за него. И това състояние на майка, и то е много добре за здравето на детето. Че мисленето на майка също е много силно за здравето на детето и така и в себе си. Такава мислене, да не това е болест, то е много хубаво. Докъде е въпрос за духовността, ако има по-малко духовността и човек не се обръща към молитвата и не върши добрини и това мисли, че аз да не отдалечавам от Бога, тогава такава състояние също е полезно. И така човек става винаги е готов за да пази от такива неща. Наистина онези, които напредва в добрините и за своите състояния и да правят под заповедите на Бога, са онези хора, които като майка винаги мислят за това, че техните молитви и намази, ако не се молят, да не е това техния грех. И те да не стават болни за духовността, за който няма лек. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, неговите последователи, те са късметливи, когато за своето състояние и мислиха за това и отидоха при пророк саллалаху алейхи ва саллям. И така пророк от неговата духовност лекуваха себе си, но ние и мислейки това за своите молитви и истигфар, винаги трябва да избираме това нещо и така да лекуваме себе си. Ако ние мислим, че не е така, тогава пак това е по-добре от това да не мислим. И с това ние това е по-добре от това такава мислене. Понякога така става, че ако човек не мисли за себе си, той да отдалечава от Бога. И така постоянно той отдалечава от религията. И няма лек такава, той става такъв болен, който няма лек за него. И за това трябва да се обръщате внимание за това. Хазрат Муслим Мауд разияллаху анху един път, разказвайки тази тема, че радостта и няма радост, това е с чувствата. Ако някой има сватба, ако той иска да вземе заем за тази радост, той пак ще вземе и неговите роднини ще участват в тази радост, но които нямат връзка с това, за тях, че дали той има радост или неговото семейство има радост или роднините имат радост и той има тази болка или заем, той не дава внимание дали той има радост или не. И така един човек, ако той умира и в неговото семейство хората плачат, но онези, които нямат връзка с него, за тях те
нямат такава болка, която семейство има. Хиляди хора всеки ден умират и много хора получаваме новини, хората умират, на които ние не познаваме. Въпреки че знаехме, нямаме чувства за тях. Но ако някой близък умира, тогава много силна болка има. И има и такиви, които дават болка и проблеми на другите хора. И терористи има, и измамници има. Когато те умират, една част от хората се радват, но техните близки също имат болка за тях. Муслим Мауд разияллаху таала каза, тези чувства е много хубава система. Когато мисли за това, има много хубаво нещо в това. Едно време е за един човек за радостта, но за другия човек това е болка. И много такива са, че те не участват нито в радостта, нито в болка. Тази тема обещания Масия алейхиссалату вассалам е учил само в едно изречение, че обещания Масия алейхиссалату вассалам винаги четеше вестника. Онези хора, които вършат религиозна работа, има урок за тях, те трябва винаги да четат вестниците, да гледат малките новини също. Той каза, че обещания Масия винаги четеше вестника един ден в 1907 година. Четейки вестника, извика мен, че Махмуд, така той викна на мен, че има много бърза работа. Обещания Масия алейхиссалам и извика, че много бърза работа има. Когато пристигнах до него, той чел една новина. Един човек, не помня неговото име, той почина. Аз се усмихнах, че аз каква връзка имам. Обещания Масия алейхиссалам каза, в неговото семейство хората плачат и ти казваш, че на теб какво? Че защо така? Защото че ако няма връзка с някой, тогава човек не се чувства неговата болка. И така и ако има радост, така човек не се чувства неговата радост. Това нещо, Муслим Мауд разияллаху таала, когато той разказал това нещо, когато първия халиф, неговия син, Ми Абдусалам Сахиб, имаше време, когато имаше неговия никах, сватба. Муслим Мауд така каза, че ако първия халиф разияллаху таала беше жив, колко той беше радостен, колко се молиш. И така другите как да се молят, че то за мислене в нашите сърца има, се действа в нашите сърца, че ако има радост на някой близък, това действа на сърцето, това мислене действа на сърцето, че как, че нашия близък за своите близки се молеше и каза, че от глава до краката тази радост върви. Трябва да помним винаги, че онези, които са нашите глави, за тях и за техните децата, трябва да се молим за тях. И когато има време за радост или болка, трябва да чувстваме това. И хора, членовете на джамата, трябва да разказваме тези неща, че за радост и за болка, когато да чувстваме тяхната радост и болка. И това нещо е, което трябва, чрез това джамат ще стане един. Първия халиф, както починяваше, разказвайки това, Муслим Мауд разияллаху таала каза,
че първия халиф разияллаху таала анху, аз спомня за него, че Абдул Хаким Муртад Батиалви, когато беше Ахмади, много обичаше на него. И той също имаше връзка с вас. До толкова, че когато той стана враг на обещания Масих алейхиссалату вассалам, той пишел, че в вашия джамата на обещания Масих алейхиссалату вассалам, освен Молви Нуруддин Сайб, няма никой, който ще стане последовател. Той е такъв човек, който е много хубав човек за джамата. Муслим Мауд каза, че Абдул Хаким Батиалви написал едно тълкувание. Той много неща той питал от първия халиф разияллаху анху, когато Абдул Хаким каза, че той не е Ахмади. Аз гледах, той извикал своите, първия халиф извикал своите студенти, и когато слушал, че Абдул Хаким излязъл от джамата, и каза на тях, отивайте и изкарате тълкуването на Абдул Хаким от моята библиотека. Това беше във вашата библиотека и каза, че изкарате това да не стане, че чрез това Бог да се ядосва от мен. Аз муслимът каза, че това беше само тълкувание на Корана и много. И първия халиф, този човек е взел това тълкувание, питайки от първия халиф. Но само заради това, че това Бог се ядосва от него, той е излязъл от джамата и така той е изкарал от неговото тълкувание от своята библиотека. И мисля, че тази книга, бъдейки с другите книги, така ще стане грях. И то трябва да има страх в нашите сърца. Това е пример за нас. И така, някои хора казват, че ако има наказание на някой в джамата, ако има против някой човек наказание, той казва за себе си, че против мен стана така и това не е правилно. И онзи човек не стана така и на него прощаваха. Такива обвинения, това не е нещо ново. Във всяко време има такава обвинение. Сега хора правят и преди направиха така, разказвайки за това за Муслим Мауд разияллаху таала анху каза, че истина е това, че система да бъде правилна, че хората да мислят, всичките хора да мислят с един начин. Може би разногласие ще стане много голямо, но ако това не дава разврат, тогава може би това разногласие да участва в джамата, но един друг човек може би има по-малко разногласие, но неговото разногласие произвежда раздор, тогава трябва да изгоните този човек от джамата. Обещания Масих алейхиссалату вассалам. Един човек питал обещания Масих алейхиссалату вассалам, аз бях шия, излязайки от шия съм дошъл и на Али разияллаху таала анху от мисля, че той е по-велик от Абу Бакър и Умар разияллаху таала анху. И дали чрез това вярвание аз ще правя бейт. Обещания Масих алейхиссалам писал на него, може да правите бейт, но обещания Масих алейхиссалату вассалам на някои хора каза, че те да излязат от Кадиян като наказание. И за тях той е публикувал реклама, защото те не се молиха 5 молитви и имаха такива. В съборите пушиха и винаги подиграваха с другите
А Муслим Мауд разилата каза, сега казвате, те Хазрат Али разилата да мисли по-високо от Абу Бакър и от пушенето колко е по-голямо. Всеки ще каже, че Али разилата от да мислим, че той е по-висок от Абу Бакър разилата и пушенето е по-малко нещо. Но обещания Масия алейхиссалату вассалам, въпреки че има се разногласие, той даде, че той да прави бейт, но онзи човек, който пушеше и каза, че те да излизат от центъра, той каза, че на едно време той направи така, че хора да имат възможността да пушат, че когато Хусейн Гами, посланник на Турция, дойде, аз Муслим Мауд каза, аз бях дете, но аз помня в един събор, Молви Абдул Карим Сахиб мархум каза, че тези хора пушат. Ако няма да правим така, то ще има болка и проблем. А Мусим алейхиссалату вассалам каза, че няма проблем, че това не е забранено такава, както е забранено пиенето, алкохол. И тези неща, които нямат така са забранени като алкохол. Той каза, че той да излиза от джамата. Онзи човек, който каза, че мисля, че Али е по-висок от Абу Бакър разилата анху, въпреки че това, че обещания Масия алейхиссалату вассалам, той вярваше, че Абу Бакър разилата анху е по-висок от Али разилата анху. Той каза, че ти можеш да правиш бейт. Наистина няколко неща за малко време са много големи, но те са по-малки и понякога за малкия раздор са много малки, но те са много големи. И за този раздор понякога да не дадем внимание и даваме внимание за малките неща. Онези хора, които обвиняват, те не мислят, те само обвиняват. Много хора за другите казват, които има и други хора, които с тях, на които има наказание. Защо има наказание за това? И безмисляйки да не пишат за него, но когато система мисли и също прощаваме на тях. Такива хора също има сега, които обвиняват. Когато вършат грях, има наказание и не поправят и повече говорят срещу системата и така казват, че каквито ние сме, така ще останем, но въпреки това, че система да прави на нас част от себе си и да не наказва на нас. И искам да ви обясня, че обещание Масия алейхиссалату вассалам за посланик за Турция изказал, докара за него това нещо, което не е забранено, но обещание Масия алейхиссалату вассалам не харесваше пушенето. Понякога той каза, че той не обича това нещо. За проповед, как да използваме начини, как да използваме тези начини за това на едно време. Аз Муслим Мауд разилата анху каза, че сега назарат проповед чрез един памфлет раздават хората и така проповед правят. И памфлет така хората не могат да носят. Той пише, каза, че обещания Масия алейхиссалату вассалам в неговото време беше този проповед чрез рекламите. Тези реклами бяха за 2-3 страници и в тях имаше много глас в държавата и много публикуваха. И по това време много повече означава, че 2000 или 3000, понякога 10 000 също публикуваха тези реклами. Но сега нашия джамаат и много повече от това
сега това ще стане така, чрез реклами, че 50,000 или 100,000 трябва да публикуваме. Тогава гледате как ще има глас и как хората ще дадат внимание към това. С благословението на Бога на няколко места има за милиони публикуват и това действа на другите държави също. В Америка едно съобщение беше в Свиден. Там телевизия те правиха връзка, че в Свиден за исляма хората дават внимание, че какво има това. Ние искаме ваше интервю и така хора се обръщат внимание. Когато аз бях там, много мое съобщение пристигна до милиони хора чрез рекламите или чрез новините, чрез преса. С много широк начин пристига нашия глас, който чрез литературата не пристига. Обещание от муслима разгледа каза, че те публикуваха 12 пъти, но сега може да публикуват 3 пъти. Но ако ще публикувате до 100,000, хората ще знаят, че какво има в тях. И така ще има повече полза от това. Сега в хиляди публикуват. Понякога хората казват, защо давате съобщения в вестниките? Има полза, защото това пристига нашето съобщение чрез тези вестници до хората. И тази литература, който ние раздаваме в 2 месеца, това става само в един ден чрез вестника, чрез благословите на Бога в нашите дни, чрез вестниците хората знаят за джамата и на много место става така. С прес и медия, който има част в джамата, това благословите на Бога, те много работят. И на много широко място в света така става. И системата таблиг трябва да вземе полза от това и истинското съобщение на исляма да пристига до конца на света, да не стане само един път да публикувате в вестника, но това е работата на участта таблиг, че те чрез този начин да използват за проповед. Това разпознаване да използват за проповед. И за това да търсят новите начини. Аз муслим Мауд разила талано един път за възпитанието на децата каза, в който обещания Масия алейхи салату ва салам разказва него една случка, че нашия имам алейхи салату ва салам 5 септември 1898 година той разказал този разказ, че това разказва, че уповаване в Бога да става така чрез това, че Бог става неговия приятел и така той помага на него, че никой не знае за него, че обещания Масия алейхи салату ва салам каза, че един божен човек пътуваше в една гора, той отиде, там имаше един крадец, който крадеше на всеки човек чрез своя навик. Той отиде при този набожен човек. Тогава набожен човек каза, че от небето Бог ще ти даде храна и чрез това вие ще имате само целта е, че вие да вършите добрини. Ако ще уповаваш в Бога и ще страхуваш от Бога, да изоставиш краденето, Бог ще ти помага и изпълни твоите всички нужди. Това действа на неговото сърце. Той изостави този набожен човек и така върши добрини, докато той ядеше храна с златните неща и
Едно време беше, когато той крадеше, но сега той хората нахраниха в златните тенджери на него. И когато той ядеше и хвърляше извън от къщата. И един ден той се стана, каза на този набожен човек, че казва и другия някой стих. Че кълня се в името на Бога, че това е истината. Тези думите така действаха, че мислейки за величието, че Бог е велик, така той търпери и така той мира. Това обещание Масия алейхиссалату вассалам разказа този разказ на едно дете, което беше 8 годишно момче, и каза на другите децата, че ако човек се страхува от Бога, колко той има болка за Бога, че онзи Бог, който дава храна на небето и на земята, той е свят Бог, който е нашия повелител, и да имате страх от него и уповавайте на него и да вършите добрини заради него. Това в времето на обещание Масия алейхиссалату вассалам децата бяха така, че на тях дадоха такива уроци, които сега големите не могат да мислят. Затова винаги всеки трябва да помни, че да върви по пътя на страха от Бога и толкова да има вяра в Бога и така да станете, че само онзи, който е нашия повелител, само той, който на нас нахрани. Няма съмнение, само той е свят Бог и ние само да се страхуваме от него и от него трябва да търсим, пред него трябва да се навеждаме и на него трябва да уповаваме. И това е добрина, която един мусулманин трябва да избира за себе си, да вярва в него и да действа по него. Затова големите повече трябва да вземат урок от децата в нашето време, когато забравим тези неща и хората отдалечават от страха от Бога. Те не уповават на Бога, те уповават на хората. Те трябва да помнят, че трябва да уповават само на Бога. Нека Бог да направи, че ние да имаме това страх от Бога. След молитвата има две джаназе невидимите. Едно джаназе Алхаջ доктор Дис Бангла Сахиб, Наиб Амир Awal Siralun, който почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той в град Бо, той стана Ахмади. В 66 година стана член на събор и до смъртта си той служи на джамата. Много време като депти амир първия той така служише. Много успешен мисионер беше. Много хора станаха Ахмади чрез него. Неговата къща беше далече от джамията, но винаги се молеше сутринната молитва и другите молитви в джамията. Когато имаше отпуск от сутрин до асър, изкарваше време в джамията, се молеше, рецитираше Корана. В петичната молитва се молеше, МТА гледаше. Винаги четеше някой книга на обещание Масия алейхиссалату вассалам. Винаги помагаше на хората. Той беше лекар като професия, но въпреки това винаги за джамата той дал своя живот за джамата. Акиле Масаим регионал мисионер пише, че когато хората идваха при него да помощ и нямаше пари, той без пари, когато те дойдоха при мисионер, и този мисионер докараше тези хора при лекар, и никога не стана, че някой човек да дойде при него за помощ и вие не помагате на него. Той беше много праведен
и лекуваше много добър начин на мисионерите и лекарства, които имаше, даваше. И не само лекуваше, също даваше пари за път. И много пъти той им направи операция без пари. И ако някой болен човек не имаше здрав от него, той изпращаше в болница и даваше пари също. И чрез него един човек прави бейт и даде една част земята за джамията, когато той знае, че той дава повече ятва от него. Той дава една земя в центъра на града за джамията. И така и много голяма сума пари даде на джамата. Много се молеше за халифите. Той беше муси и участваше във всичките терики за парите. Те са онези хора, които са в далечните места, но с благословите на Бога, когато вярваха, те напредваха в добрините. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и неговите деца да бъдат свързани с Ахмадия джамаат и с халифите. Другия джаназе Мансура Бегам сахиба, госпожа Халид Сайфулла сахиб, наиб амир Австралия. 21 जुलाई тя почина в Австралия. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя спазваше молитви, се молеше много, имаше силна връзка с Ахмадия, много обичаше системата хилафът. Такава жена беше. Винаги спазваше своите молитви. Когато забрави заради своята болест молитвата, каза на своя съпруг той да се моли с нея. Като президент Лъжна Имайла Австралия и президент Лилия и в Пакистан Тарбела и Civil Line Lahore, тя работеше, правейки тим, тя работеше, много обичаше Корана, не само на своите деца, тя научила деца на неахмади деца Корана, тя беше мусия и много на време даваше своя чанда и саджайдад на време тя дала, освен съпруг, двама синове, 3 дъщери тя остави и те участват, служат на джамата. Един син е тук, Халид Сахиб. Той е президент в една част в Лондон. И един син е национален секретар в Джадид. Нека Аллах да увеличава нейното място и да прощава на нея и нейните деца винаги да имат преданността и да имат силна връзка с джамата. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر